Но търсенето на работа е като ходенето на зъболекар. За българин. Защото? Кога да. Българин ходи на зъболекар? Къде му спи? От болка. Смисъл, ти не ходиш на зъболекар е така, да видиш пазара какъв и дали са ти наред зъбите. Да, да, да. Или ти ходиш на зъболекар, като не може да спиш от някаква страшна болка и вече ти пречи на яденето и пиенето и тогава ти още. Също е на работа. Ти за да тръгнеш с работа, какво трябва да стане? В смисъл, много, много нерви. Трябва много си го закъсал. Здравейте, добре още в Креативен живот. Аз съм Христо, а това е подкастът, който ви среща с интересни хора, които действат, които не мърморят, които не мрънкат, които правят неща. И ги казват както са. Днес на гости в епизод 36 е Мария Петрова, която е Head of Sales и Business Development на Employ. Едно приложение, което променя начина, по който хората се търсят работа в България, отскоро и в Румъния. Employ взеха скоро и 2 милиона финансиране и Мария разказа малко как стават тия неща. Пък вие може да сте я виждали в TikTok, където тя е основната звезда на профила на Employ в TikTok. Пак се задъхах. Мария има доста опит в продажбите и в други компании от преди това и в други държави, като например Дания, където е завършила образованието си, докато учи е бачкала яко на всякакви места, като от хотели, туалетни, ресторанти и разказва много. Тя там е преживяла доста, като например депресивни епизоди, за които сподели. Сравнихме живеенето в България и Дания, ще ви е много интересно, ако мислите някакви такива неща или мрънкате за България. Но преди да стигнем до това да го обсъждаме, говорихме малко за TikTok, защото това е много интересно. Мария и екипа и се развили профил сравнително доста добър, над почти 10 000 фолуера в TikTok. И има над 12 000 фолуера в LinkedIn. Казвам ги тия цифри, за да ви впечатля малко, не че има кой знае какво значение, но говорихме за employer branding в TikTok, нещо много важно. Ако сте в някаква компания, HR, маркетинг, мисля, че ви дадем малко стойност поне, или ще ви здраздим малко с разговора си. TikTok, продажби, как тя прави cold sales, защо го прави, кое е тъпо, кое не е тъпо. Разгледахме ги тия неща, слушайте ги. И малко за чалга говорихме, което е хубаво нещо, понякога. Anyway, достатъчно, ако това тук не ви е накарало да го слушате този епизод, значи няма какво повече да ви накара, значи те си тръгнали вече. Оставам ви да слушате, пък преди да слушате, знаете, може да ме подкрепите. В Patreon, 4 евро на месец, получавате подкрепа и усмивка в подкаста. Друго не получавате за сега, по-натам, като станат повече хора, ще има и други неща. Има и други неща, които искам да ви споделя, по-натам. Коментирайте, давайте лайкове, споделяйте на приятели. Всичко, приятели, мерзи много, оздавам ви да служите. Чао! Мария, здрасти, добре дошла отново. Благодаря за поканата. Радвам се, че я прием. И ние ще говорим днес с теб за теб най-вече и за бизнеса, който и всичко. Но целта, както винаги, е да дадем стойност. Ние сега предварителния разговор дебатирахме, как така, разискахме една страхотна бизнес идея, която може и нея да предадем на някой. Няма, защото парите ще ни вземат и после какво правим. Да, добре, ние се направим мангизите. А така, бизнеса в България са кашони. Както се казва. Сега факт е, че нали, една от причините да те поканя и една от начините, по които достигнах до теб като професионалист и личност е твоето присъствие в TikTok. Чудесно. Като професионалист TikTok е страхотно съсъчетание. Да. Дай да почнем от там. Добре. Първо, защо така агресивно навлязохте в TikTok? Агресивно. Ами той историята е, може би, най-тъпата история. Но когато стартирах в Employ, так му изгряваше TikTok за България. Въпреки, че 13-14 годишните, които вече са там по танците и така нататък, вече бяха влезли отдавна, де? Но казах, хора, мен тази пандемия ме спаси TikTok, дайте да направим и ние един TikTok, след което колегите ми казаха, ти удали си, това е за 12 годишни. И аз казах, то в най-лош случай снима 3-4 простоти. Да. Никой няма ги види. И това ще е. Обаче, те пък ги видях. Те пък взех, че ги видяха. И оттам тръгна като wildfire, честно казано. Въпреки, че не сме супер вайрал, не сме мега известни, половината хора може да не знаят в TikTok, но
тръгна от там, че има много неща в бизнеса в България, в процес на търсене на работа, няма значение, да, които хората по някаква причина не искат да обсъждат. Не се говорят. Да. Което мен ме дразни. Да. И се, дали е в TikTok, в LinkedIn, в Facebook или в личния ми живот или сега по този разговор, много ме дразни за неща, които са очевидни, които всички знаем и хората не ги говорят. Много ме дразни това. И така, излезе TikTok. А, вие в момента имате 9500 последователя. Което в TikTok фолуари е около 25. По принцип. Да, много е малко това за TikTok. Да. В смисъл, деца по на 14-16 години имат по 700 хиляди, така че... Да, но ти сама каза, то може да не е вайрал за цяла България, но е вайрал в нишата. Аз съм нямам някой... Първо, ти знаеш статистиката, може да кажеш каква е възрастовата рамка, която следва. Много е специална, между другото. Така. Да, защото има и над 50, което е много интересно. Ето, за това говорим. Да, хора, да, над 50 също. Но, и отделно, да, че всички, които са така в работната сила на България, хората, които са активни в LinkedIn, те също ви знаят 100%. До някъде, да. И също така, според мен, най-якото е, както ти казва, че си казвате нещата, както си му е реда, без да ви... Не да ви пукам, и просто казвате нещата, които всички са правят, че не съществуват. Mm-hmm. Само ирония. Дори в много добрите компании и във всичките компании. Нали? А, имаше едно, в което беше направила с... как се държа на среща две... Беше поставяме с целите за годината, пък аз след две седмици знам, че напускам. Да, някакви, което тя, е реалността на много хора последните две седмици. Нали? Или е било. Защо? Чакай сам, чакай сам. Христо от тема в тема, но това ми е втория подкаст, Христо от тема в тема. Януари ли е момента, в който всички... Зависи. В смисъл, ако чакаш бонус, да. А, е, това е вратката, човек. Чака ако, чакаш, ако чакаш бонус. Не всички професии в София, в България са обвързани с бонуси. Ако чакаш бонус, ако си чакаш заплатата, ако чакаш чудо или те мързи. Има много, много, много вариации на, да, това, но януари не е лош сезон за смяна на работа. Да. Има много шегички, които искам да кажа покрай компании, които се разследва в момента, но ще се въздържа, защото не искам да взимам страна, да, на този разговор. Ай, за това може би да не говорим, че той и този подкаст не е такъв. Не, аз не искам, да, злободневен. Не искам да влизам там. Не, само дългосрочна стойност даваме. Тя ще минем на навици на вода на нашите работи. Тук почваме с... Тук по принцип гостите прият да дойдат и си взимат студена ледена вана. О, аз не съм. Уим Хоф правим и малко медитация. Медитация бих сключила за ледната вода, дръж си. Добре. Аз съм окей. Okay. Ще изчакам да стана 40. Аз това казвам за някои работи, да. За аржентинско танго го казах скоро. Като са на 50 тогава. Това, да, за някои. И смисъл, има си време. Да. Има сезон в този живот за всичко. Да. Имаш сезон за наркотици, сезон за алкохол, сезон за семейство. Да. И за ледени вани навън. Да, това е на 50. преди да отидем на наркотиците, сезона, да продължим с Empo и TikTok, само да го разкопчим още малко, защото при 2 години сте го направили това. Ами да, 2 години декември. Точно сега направихме 2 години. Аз обяснявам на някакви компании, аз от 2 години направете си. Те сега почеха да ме слушат, някои ще видим. Има много компании вече. Има, ама когато аз го обяснявах, нямаше, разбираш. То... Проблема, според мен, понеже ние често получаваме запитвания, вие имате TikTok, направете един TikTok за нас. Да. Нали, това много често влиза като въпрос. Проблемът на компаниите е, че те искат да пускат контент, който 95% от хората не ги вълнува, интересува. Да. Да. Въобще никой не го интересува. В смисъл, аз, нали, като всяка маркетинг фуния, рекрутмента също има фуния. Да. Ти, за да хванеш някой кандидат, трябва да има болка. Нали, да, смисъл, никой не си сменя работата, защото е много щастлив и заплатата му е супер, екипа е страхотен. Всички сменят заплатата, защото нещо не е кофти най-често. Работата. Добре, каквото и не е кофти, екипа, шефа, нещо е гадно. Което означава, че ти хващаш някой, който е consideration. Т.е. той вече трябва да се е замислил за нова работа. Да. Обаче, повечето случаи, хората, като се замислят за нова работа, какво правят? Гледат обяви за работа. Никой, да, не влиза в TikTok да каже, а чакай да видя компанията Toshko.ld. Дали пък нещо... Какво прави? Как обядват там? Mm-hmm. Чакай да видя какъв екип, а какви тетрадки използват. Имат ли ягодите? Много, много такъв...
според мен контентът, който кажат повечето компании, е много нерелевантен за аудиторията, която гонят. Mm. Особено TikTok е масов канал. Абсолютно. Там стреляш навсякъде. Да. В смисъл от бабите до 10 годишните. Да. И как очакваш, че някакви хора ще се интересуват от твоята компания? Защо твоята компания е толкова специална? Много рядко има нещо. Mm. Имахме случай с наш партньор, не знам дали мога да спомена имена. Може, стига да искаш, както решиш. Postbank, големи судори. И ни казаха, може ли да пуснем TikTok от вашия профил, тъй като от нашия профил държим хумора да е на някакво ниво, без значение какво иска компанията. Нали, добре да направим кратка реклама на това, че са готини, че са пичове, че има чувство за хумор, но стилът трябва да е наш. Да. Защото от нашия канал все пак. Стилът е лояр. И да, и ето, Postbank проявих чувство за хумор, че спа на работа при тях. Да. И всичко стана супер. А, съм гледал това. Това от Postbank. Ма, виж, даже не съм разбрал обаче, че от Postbank. Да, е отзад пише Postbank. Като съм го гледал, съм разбрал. Но пък не ме е интересувало точно това. Това ми е точно това ми идеята. Да. Фото интересува. Не си тежи работа. И повечето компании са така. Буквално всички компании почти в София пускат контент, който никой не го интересува. Mm. Ама никой. Аз разбирам да е нещо helpful. Как да сгубиш стол от Юск. Супер. Нещо полезно. Но специално за как мина работния ден? Да, да. Всички ходим на обяд заедно, много се обичаме. 100%. И затова напускат и 30 хора. Да. Убедена съм, че всичко е точно. Как обаче според тебе могат да ползват компаниите, примерно TikTok за employer branding и въобще да са атрактивна? Много трудно. Да. Честно, искрено мнение, това наскоро си говорих с една HR-ка. Много трудно. Защото, пак казвам, никой не го интересува вие къде ходите на тимбилдинг. Да. Аз не ходя на тимбилдинг там. Мен не ме интересува, че вие сте ходили някъде. Да. Освен ако не на Малдивите, вече ще се впечатля да каже, тия, къде ход. Скоро гледах я на тимбилдинг на Малдивите, да. Но, примерно, да. Докато повече компании пускат колко са отворени, колко са готини, да. Сега пускат някакви кринч видеа, защото това, което си говорихме с те по-рано, че тебе трябва просто да не те интересува как изглеждаш. Да нямаш някаква стойка, която постоянно да седиш и да си като дърво. Да, да, да. А те са такива, защото сега хората, които се снимат, те се притесняват как ще изглеждат. Абсолютно. И седат като дърво и то излиза едно... с такова срам те да го гледаш малко. Точно така, да, да. Не, това е така, за да създадеш натурално усещане трябва. Аз това те питах преди малко, нали, нямаш ли колеги в МПО, защото целият профил си само ти. А имам, представяш, че сме 30 човека в тази компания. 30 човека? И си само ти в този TikTok. Ами проблема на TikTok до някъде е, че тъкмо някоя колежка се престраши. Да. Аха, да направи някакво. И вземе, че напусне. Не, то при нас дядкия, но го прехранят в TikTok. Е, какво става с уна, уволнихте ли, аз събскрайбвам бахтите пия канал. What the fuck? И то си представи, ти си от другата страна с каня от 2 месеца. Сега ще направя TikTok, правиш TikTok, прехраня ти в коментарите и после викаш, те бал съм ти TikTok. Да. Правите се. Но това значи, че целият TikTok ти си го изкарала на твоя гръб в момента и че той си, е твой акаунт. Като снимане, да, като идеи, не. Даже може видиш това, като си говорим за кринч, няма се правя, че от мен излизат кринч неща, защото излизат нон-стоп. Е, някак. Но филма е, че идеите, които са мои и когато дойде музата, т.е. креативен си шизофрения, както аз казвам, защото си трябва малко шизофрения, се получават. Да. Когато някой ми каже, Марче, няма да е много яко тук да направиш, не знам си какво е така, застанеш и накрая се обърнеш и, то, и става много кринч. Да. И понеже някакво да пуснем, ами дават зор. Да. Трябва пуснем. От маркетинга. Ага. И пускаме кринч. Да. Така че има такива. Има ли кринч, който е много гледан, примерно? Или тия деца много гледани са само топ, когато си била в креативна шизофрения? Сега стартирам там, че повече неща, които са с мен, гледайки ги, сами за кринч. За теб са кринч, да. Така че ще кажа да. Всичките видеа в TikTok са ни страшен кринч. Да. Последвайте ни в TikTok. За да кринжне. За кринж ви, да. Не, последвайте за вдъхновение, да си намерите работа, може би. Да, по-скоро приложението вече. Да. Много важно, че не съм рекрутер. Писат ми, пишат хора. Тъга ли? Пишат ми хора. Търси работа. Да, верно? Да. Мария Хелпълъса. Точно така. Търси работа. Нон-стоп. Здравейте, тъкмо ето изпращам CV. Супер. Ай, директно ти праща CV. В LinkedIn е страхотно това. Добре, нека да кажем.
вашата цел на TikTok-а е да промотирате вашето приложение. Точно така. Което е вашия бизнес, на което ти си бизнес девелопър. Точно така. В крайна сметка ти не си на TikTok звезда, ти си бизнес девелопър, имаш чула и работиш. Факт. Истинска работа. През деня. Да. Да. Получавали ли сте такова вече предложение, нещо да инфлуенсвате през TikTok или такива пиар пратки? Питали са ни пиар пратки, още не съм получавал, но съм на линия. Такова кажи го. Мистери бокс или нещо? Още не, такива неща не е. По-скоро разни чайове по някаква странна причина. В смисъл, писали са някакви странни неща. Да, но аз ти казах, че не обичам да лъжа. Да. Така че не съм и по чайовете много, но... Не, ние имаме много малко фолуари. Нашите фолуари са повече случаи възрастни хора, имам пред възрастни хора с професия, която ни е в нишата. Да. И целта на TikTok ни е да си установим и тона като комуникация. Сега, моят тон, който в момента говоря с теб, тона, който ни изкараме като външна комуникация, не се различава много. Да, то е... Смел, искрен. Това е. Горе-долу. Смел, искрен, забавен. Да, опитваме леко edgy, такъв. Опитваме се, ама да не прекалим, защото ако ми видиш, сигурно им 90 чернови, които колегите са казали, о, не, не, това не може, не. Окей, в крайна сметка ти си създата, но това е резултат на колективни усилия. Силно казано. Да. Но да, това, че там се прави на идиот, единството, което ми помага е за бизнес девелопмента, между другото. От гледна точка на... Да, кажи как помага за това. Да, много хора са в TikTok. Да. И реално ти, ако си един HR професионалист, ти гледаш такива видеа по принцип в TikTok. Да. Ние спадаме според алгоритъма в такива видеа в TikTok, следователно ще изляза по някакъв начин. Да. И едно да ми видиш някъде физиономията там как се криви, после ти пиша в LinkedIn. Да. Друго е абсолютно от нищо да ти пиша в LinkedIn. Да. И това помага. Или един от първите ни фолуари, между другото, беше General Manager на Invest, не на Capital Bank в Румъния. Интересно. Скандално. Тогава разбрах, че вече ще свикам, ще станем известни. Той свърза ли се с вас? Как разбрах? Още не. Още но не. Сега влязохме в Румъния, така че мисля, аз му пиша директно в TikTok. Той сега като гледа този подкаст, че... И си веднага ще зашелепне. Но ето, че... комисион. Да, да, с удоволствие. Но ето, че TikTok е довел, води до реално... спомага вашия бизнес девелопмент. При нас, да. И за приложението също. Хора, които си търсят работа. Понеже това се промени доста според мен последните години, как човек си търси работа и защо. Да. Но TikTok поне разпространява факта, че има един иновативен начин в България. То не е нов начин. Ние сме от 4 години на пазара в България. Това не е ново. Просто сега набра популярност. Да. И пак не заради TikTok. Имам страхотен екип, който реално прави чудесата да се случват. И сега още повече засилят тия чудеса, след като събрахме инвестиция миналото лято. Да. Но... вече има по-готини начини. Ако някой е в Tinder, същия успех ще е съм по-е. В смисъл, като че слайпваш, поне свърши малко работа. Да, рекламка. Чак сега да кажем, вие сте на пазара от 4 години. Аз мисля, че още като стартирахте, още ви тествах. Тогава не напуснах работа, ама аз не исках да си намирам работа. Просто исках да тествам, да видя какво става. Но да, нямаше и много схемички. Възможности, не? Схемички, да? Да, нямаше много схемички, така като за мене. А пък аз и исках и тогава може би бях склонен за нещо парт-тайм да правя. Всъщност имате ли опции за фриленсери? В момента го билдваме това като част от приложението. Защото си е нещо, което нараства. Много. Особено сега постпандемик. Не ли? Да, но. Това ли са твоите наблюдения? Ми прави впечатление по-скоро, защото им чувство, че вече всяка професия си мисли, че може да е фриланс. Не всяка професия може да е фриланс, но всеки почна да си мисли, ба, ще остане един фриланс. А той е финансист. Да. Може по-принцип. Не, че не може, да, това ще я кажа. Не, че не може, но по-рядко ще ти трябва някакъв. Колко, кога, кой си е казал, е, сега да имаш един финансист, тук да ни оправи това. Следващия епизод имам финансов консултант, фриланс. Това е много интересно. Да, ще видим какво ще кажа. И какво прави. И кой го търси? Финансово. Ми, консултира епизод... финансово е много такова, много креативно. Следващия епизод ще видим. А се едно да мине фриланс. Ще видим следващия епизод, доста неща, но да, фриланс. То самолет да направим чувство, че на подлетянат главите ни толкова близо не е минало до сега. Няма да не се е чул, но ние понеже малко извън контекста за зрителите говорихме, за TikTok-а е ясно, че говорим за акаунта, който Employ и Мария развиват и е доста успешен. Но я, защото искам да продължим за работата, кажи малко сега за
And кой е вашия бизнес модел? Тоест, как изкарваме пари ли, ме питаш? По принцип, да, но, но и преди това, как помагате на хората и какво е NPOI въобще? Добре, да, може би наистина. Все си мисля, че някой не знае, може никой да не знае. Добре, NPOI е приложение за търсене на работа, да, което съкращава процеса, да, при търсенето, заради алгоритъм, с който е направен. Да. Тоест, ти като кандидат вече може да влезеш, качваш си CV-то, въвеждаш си филтрите. Филтрите са очаквания за възнаграждение, какви си уменията, колко години опит имаш, това цялото си създаването на профил. Mm. И приложението ти изкарва само единствено обяви, които ти отговарят на профил. Да. Включително и възнаграждението. При нас няма криволяво, може ли да не публикуваме заплата? Не, не може. Трябва да публикувате заплата задължително за компаниите. Хората си дават очакванията и следователно алгоритъма ги среща и на очаквания за възнаграждение. Жестоко. Това е NPOI. Очевидно за хората, които си търсят работа, NPOI е безплатно. Да. Защото ще е нагло. Да, той човек е няма пари. Да. Още повече, че в NPOI ти си анонимен. В смисъл, това е много скандално, като го кажа, защото ние говорим от 4 години на думе тая гайда, че си анонимен. Никой не знае какво означава. Даже не вярва, че си. Филма да си анонимен, не. Ти кандидатстваш примерно за NPOI. Аз не те виждам, чи си, къв си, мъж ли си, жена ли си, какъв ти е телефон, или ще, да, нищо не виждам. Виждам само къде си завършил, какво си работил, какви умения си ввел, какви езици говориш. Виждам ти едно CV голо, без човек. Да. Ефективно и сложили сме една нинджа, да не е съвсем гол човек. Да. И следователно при нас няма байас. Няма мъж, жена, красива, некрасива, ниска, висока, дебела, слаба, няма никакво значение. Това е страхотно, между другото. Страхотно обясни го на компаниите, които си търсят, ама не искаме жена, ама да може... Някой казва ли го това? Не искаме. Може. Имало е колкото искаш такива. Но... Не знам кое ще правим. За инклюзивити и дайвърсити е много силно. Да. Да. В смисъл, хомофобията, чао, успех да разбереш това какво е. В смисъл, не знаеш. После може не мога да уволниш то гейдец го няма. Някак. Да. Това е едното също. И най-хубавото реално в NPOI е, че ти дори да не си търсиш работа в NPOI. Пак можеш да си намериш работа в NPOI. Е, защото ти като си направиш профил, нали, ти кам влизаш като анонимна нинджа, да, в една база данни. Да. И до тази база данни всички компании, за които си плащат вече какъв ни бизнес модела, имат достъп до базата данни и могат да разглеждат хора. Нинджи. Анонимни. Тоест аз виждам само опита на някакви хора. Мога да ги каня проактивно. Примерно ти седиш там в Talent Pool, така му викаме ние, защото така се казва, базата данни. И гледам, той има някакъв релевантен опит, бил е бранд менеджер, знае какво прави, сега работи други неща и натискам с два клика да те поканя и ти получаваш имейл нотификация от NPOI и така да кандидатстваш. Тоест, вместо да пишеш като от страната на рекрутерите, вместо да пишеш на 700 човека, здравейте, има една отворена позиция за синьор, да, не. Или здрасти, видях ти профила, мислиш си... Вместо това, влизаш в NPOI, филтрираш какво отфилтрираш, два клика, айде, чао, чиста работа. И веднага имаш обратна връзка. Те ти казват или не, слайпваш, или да. И Tinder. Вече може свърште. За работа. Така ли ви дойде идеята? Ти всъщност в екипа, който измислил идеята ли беше? Не, екипа е като стартира като виц. Двама студенти се прибират от Шотландия, един програмист и един психолог. Сериозно? Да. Да, не, съвсем сериозно, да. Константин Цонов и Цветослав. Те реално стартират всичко вече с партньори, малко по малко билдват. Аз като започнах бяхме трима. Ти си третия човек в екипа. Да, с Константин и тогава имахме маркетинг менеджер, Симона, да, която вече не е част екипа. Дето ме вик, напуснаха ли? Някой. Ей, какво? И вече се доразви продукта доста. Последните две години много се разви всичко. Ти си от колко години там? 2+. Сега гледам, че сте взели 2 милиона евро. Да. И защо не заминете някъде? За чужбина. Да. Разкажи, как се взимат 2 милиона финансиране? Аз вече веднъж един от предните ми гости разказа те как са направили 1,8 милиона евро или долара бяха. Чрез крипто, комьюнитито, NFT и някакви такива щуроти. Mm-hmm. При вас как станаха нещата? И ние сме традиционалисти. Ние сме с Venture Capital компания, но идеята е, че... То идеята. Трудно как се взимат 2 милиона. Трудно. Аз не знам и PayHaw как взимат постоянно. Те взеха много. Те пръснаха направо. Да. Ако искате да работим заедно.
Знаем, че имат пари, така че... Да, PayHop. Но не е трудно, просто трябва да намериш компания, която, т.е. Venture Capital компания, която имат едни същи ценности и, как да кажа, цели за развитие. И това е. Ама минахте ли през някакви етапи на... На рундове, на гонене, на питане. То се минава. Аз много не ги разбирам. Не, то реално ти се свързваш с Venture Capital компания. Да. И почваш, здрасти, ние имаме тази идея, това ни е бизнес плана, това са ни проджекшените за българския пазар, за еди си кой пазар, там каквото сте планирали и докато не стане. Има компании, които го предлагат като услуга, понякога Venture Capital компании ще свързат и с теб. Представи да. Си утре дойде някой ти каже, искаш ли 4 милиона евро? Искам. Ми аз. Но вие сте дадохте процент от компанията. Да. Това да. Публично ли е или не е публично? Публично е, да. Колко процента? Това вече не знам дали е публично. Да, това е. Не, публично е, то няма как. Venture Capital компания управлява с процент. Да. Да. Angel инвесторите вече са... А при стартирането имахте ли смисъл такъв друго финансиране външно някакво? Или... Имахме много основен партньор. Да. Реално. Все още ни е такъв стратегически партньор и това е HRS България. Те са най-голямата рекрутната агенция в България. Имат се в София, Варна, в Румъния, в Пловдив. И, както казах, Румъния са едно част от България. Да. Но, как си да... Румъния, Пловдив, да. Да, HRS реално повярваха първата компания в България, която каза, бе, това май ще стане нещо яко. Да. Проблема беше, че преди 4 години пазара като че ли не беше озрял. Мисля, не беше там. Не бяхме готови за анонимни CV-та и ще си въвеждам заплатата. Да. Това още не беше там. Обаче, какво се промени за 4 години? За последните по-скоро 2 години забелязвам, че факта, че има недостиг на кадри. Факт е. Че е супер трудно да намериш адекватен човек. Поне нали, адекватен е страшно субективно и мога влезем в един спор после в коментарите за какво е да си адекватен. Но за повече компании е квалифициран човек, който ти трябва за позицията, а не който иде без опит, който е решил да смени и трябва да му дадеш шанс и така нататък. Да. Липсата на такива хора доведе до използването на по-иновативни начини за търсене на хора и повече компромиси, и повече да. Бюджети за маркетинг, защото рекрутмента в момента до голяма степен е маркетинг. Нека да го разберат хората това нещо. Ако никой не те знае, да. Никой не го интересува, обещавам, никой не го интересува, че еди си кой се търси работа, аз като не знам чий сте. Да. В смисъл, освен ако не си някакъв голям бранд, които в момента нямат най-хубавите репутации като работодател, защото си най-често в месомелачка, някаква малка част от огромен екип, на тебе са 70 човека и малко като с нотариус. Нали? Някой трябва да умре, че ти да минеш по-нагоре, което да. Не е да. Оптимално. Не казвам, че всички са такива, но просто има такава репутация. А реално в Employ, като добава на стойност за работодателите, има и такива брандинг кампании, които при нас са част от. И сега няма храна конкуренцията. Не, няма да споменавам даже конкуренцията. Няма смисъл, аз не знам да има. Абсолютно, да. Но, но... Но те си плаща... Но при нас е рекламите, които ние пускаме. Примерно ти рекламираш лампи. Да. Лампи Христо. И тия лампи Христо... Много добре звучи. Благодаря ти, ако искаш да. Мога поговорим по за този бизнес. Да, да, сигурно. Та лампи Христо си търси селс човек и маркетинг човек. Да. И ние реално сме включили реклами в Facebook, в LinkedIn, в Google, в YouTube. Там, където реално са хората, маркетинг и селс хората, за Лампи Христо, за да видят тази реклама. Нали? Защото е малко тъпо ти да си рекламираш собствените позиции на собствения сайт. Да. Ако никой не те знае успех с това, да. Ще някак да стане. Е, плюс това, кой ти влиза в lampihristo.bg, примерно всеки ден. Който има, иска лампи, а не който да работи за ден, лампи. Така да. Е, да, да, именно. Обаче хората всеки ден са къде? Facebook. TikTok, абсолютно. LinkedIn. И така, това е също е добавена стойност на Employ. Че рекламирате позициите, търсите си вода. Това е адекватни канали, смисъл не е просто рекламирам позиции. Да, рекламирам позиции, където са хората. Добре, това е интересно. Ние тук, като говорихме за TikTok, споменахме, но ти малко загадна, че там вече възрастовата рамка в самата мрежа доста се увеличи. Вече. Да, вече доста се увеличи. Както ти преди малко каза, Гари Висин го беше казал това отдавна. Но, който слушал, вече всички се усетиха. Дори и аз. Обаче, тук... за кое да говорим? Хората си търсят работа. Мислиш ли... Това е интересно. Доколкото разбирам, вече има недостиг на кадри, ама от друга страна, в много индустрии. Така е.
Но от друга страна, сега сме в някаква криза. Само слушаме. Май. Не знам. Инфлацията е фактор. Инфлацията е фактор. Сигурно и, нали, така и IT-тата вече гледат цените в магазина. Имам предвид, че... Това, ако IT-та почна да гледат цените в магазина, аз... Край. Не, това, изнасям се. Ти напускаш. И емигрирам. Да, мисълта ми е, че май още слушаме само. Някои икономисти казват, че те първа ще усетим истинската криза, mm-hmm. рецесия евентуално. Но тогава, какво значи? Че ще стане обратното и че в НПО и хората... Изведнъж се излеят. Да. Търси работа. Да, мислиш ли? Ами аз че си мисля и често го сравнявам. Може би ще го кажа 17-ти път. Колегите ми ще ми се подиграват, ще го кажа. Кажи го. Но търсенето на работа е като ходенето на зъболекар. А. За българин. Защото? Кога так. Българин ходи на зъболекар? Къде му спи? Аз. От болка. Си мисля, ти не ходиш на зъболекар. Е, така, да видиш пазар. Какъв и дали са ти наред зъбите. Да, видиш пазар. Ти ходиш на зъболекар, като не можеш да спиш от някаква страшна болка и вече да. Ти пречи на яденето и пиенето и тогава ти отиваш. Също е на работа. Ти за да тръгнеш да търсиш работа, какво трябва да стане? В смисъл много, много нерви, трябва много мръкани вкъщи. Не съм много си го закъсал сега. Което е странно, защото, както каза и ти, има много отворени позиции. Да. Много недостиг на професионалисти, т.е. на квалифициран персонал за тези, защото сега не всеки може да започне, не знам, квантова физика, примерно. Да. Колко човека са тия, дето ще стартира това и не може да кажеш, даде, ама аз сега стартирам, искам нова професия. Еми, даде, ама не мога да стартираш нова професия и кажеш, аз съм изведнъж съм квантов физик, entry level. Entry level. Не става, трябваш някакво образование отзад. И според мен тази криза, която се говори, нали, чакаме, защото в момента се обсъжда. Чакаме ли? Не знам. Аз не смея да дам някакви прогнози, честно казвам, защото само седиш и чакаш. Цените на имотите падат от 5 години и това чакам. Да. Кризата е чакана от 2 години. Не е да. Смисъл, чакаш нещо да стане, освен инфлацията да се повишава. Друго не знам да се случи последните години. Само цените се повишават и това е. Еми, да. Подведоха не е само България. Да, факт. Факт. А ти освен TikTok имаш 12 000 фолуера в LinkedIn. Mm-hmm. Забелязах, между другото, след като ти писах. Викам, бо, какво стана? Та повече от TikTok. Да. Как? Как стана така, че имаш... Не мога ти кажа. Верил? Мислих си, че ме питаш. Да, питам те. И по пътя на сам си към трябва да измисля някакъв адекватен отговор на този въпрос. Ма не знам как стана. Аз искрено мисля, че маркетинга... Т.е. social selling-а, който е реално в LinkedIn. Т.е. това да продаваш себе си като професионалист. Mm. И не само там, но където иде. Се крие в това да си искрен. Да. И аз мисля, че тези фолуари реално дойдоха от същите постове, които правя в TikTok. Т.е. от хора, които... Понеже LinkedIn е малко като аквариум. Всеки се гледа отвън, никой не смее да каже кудос, честито, много добра тимворк, не знам си какво, новата позиция. Да, те не могат да се понасят. Да. Точно. Или ето снимка от нашия тимбилдинг, тук бяхме в село Дряново, беше хапки. Много красиво, имаше хапки. И моя LinkedIn е контрастно на това и е най-големия шит, който има. Тип... Има ли разлика в възнаграждението между мъже и жени? Да. И отгоре 70 човека, някакви спорят. Дет не знам за какво, да. Но спорят. И това е същия манталитет, като хората, които се карат в фейсбук групите до голяма степен. То това стана. Това стана. Това стана. И моите постове и коментари и участието ми насякъде обикновено е изразено в това. Да, но то е така. В смисъл, нещата не седат по начина, по който си ги изкарваме, че нали, не е да. Така, както искаме да изглежда. Това да. На Инстаграм. Да. Успокойте се малко. Да. Реалността работната не е толкова светва постоянно, не е толкова всичко готино на работа. Ми сега да. Някой дни не ми се става сутрин. Да. Обожавам си работата и екипа и всичко. Не искам да се мач, се пенсионирам там сигурно. Да. Но има дни, в които мързи да стана. Да. И това, какво ще го напиша днес в LinkedIn? Добро утро, мрежа. Мрежа е много важна. Мрежа е много важна. Днеска не ми се ставаше, но видях по път едно малко кученце и то едва му стана, но отиде до майка си и това ме мотивира да отида на работа. Еми не. По-добре не. По-добре да кажем мрази работата днеска. Човек ще се каже, че сме някакви хейтери тук на подкаст. Еми няма лошо. Но тоест иска да кажеш, че фактът, че ти почна да споделяш някакви неща искрено как ти ги виждаш, доведе до внимание
и хора, които спорят по твоите постове, а то за LinkedIn са много важни коментарите. Mm-hmm. Най-често е това. Да, и така малко-малко се разшири мрежата без да искаш. Нещо от си плащала премиум, супер много, или си писала над 500 000 човека. А, това 100%. Това помогнало ли си? Не, не мисля, че ми е помогнало, честно казано. Аз имам 7000 connection-а. Да. Тоест на мен фолуарите, защото фолуарите в LinkedIn са connection и плюс такова. Почти двойно колкото. Но аз няма как, част от работата ми е да пиша. Ей, какво става, Христо, чувал ли си за емплой? Ако не си, дай 5 минути, ще ти разкажа, нищо няма сгубиш, нали? Това ми е част от работата. Да. Но всичко извън това, има два типа хора в LinkedIn. Извинявай. Три типа хора в LinkedIn в моята мрежа. Хора, които са съгласни с мен, да, за каквото и да е. Хора, които не са съгласни с мен, но са да ти само псуват, нали, отдалече, както все пак сме в България. Да. И хора, които са там за хейта. Да. Ние не сме хейтери с тебе. Не. Ако някой иска интересен хейт, това е под мои постове и то от някакви възрастни мъже, които не могат да разбера нямат ли друга работа. И аз това се чуда, забелязах и при мен се появиха някои. Да, има и ние, те си редовни такива хора, които пишат, примерно, бяхме публикували статия от Forbes, мисля, че беше за финансирането, на която сме целият екип. Да. И някакъв чичак, сега извинявам се на всички чичаци, но тежък чичак беше написал, много сте хубави, ама до никъде няма стигнат. Добре, окей, ще предам на екип. Много странно е това, разбирам хейт. Поне сте хубави. Много, много странно. Това също за... Аз го забелязах това нещо и гледам някакви хора, професионалисти, конкуренти, бе в LinkedIn пръскат, пък аз нищо нямам в LinkedIn. Викам, брат, трябва да пробвам какво става в тази мрежа, защото ме питат клиенти и за LinkedIn, нали? И влезнах и написах два поста, деца малко по-контравършал такива, ама точно което мисля, едното беше малко хейт към IT-та или нещо такова беше. А, не, за home office-а. Написах, че ако компаниите не осъзнават, че трябва да предлагат home и remote, нали, след 3 години ще са принудени, защото никой не иска работи за тях. Сега ти мога кажеш дали това според теб е така. Много зависи. Някой може да си го позволят. Ето, програмистите съм на мнение, не съм програмист, че може да си позволят повече неща от голяма част от професиите. Защото кой е лекар отишъл и е казал, искам home. Да. Брат, не ми пука, ще се преглеждам в нас. Да. Гледай, си работа тази тим хом. Или учител. Точно. И аз го написах това и съответно то наистина много зависи. И почнаха отдолу. Яко. Яко хит. Ха! Браво, ето, Рика. Тесла е Google, не знам си какво. И обаче изведнъж то пост направи 7-8 хиляди импресии. Получих пъти в повече преглеждания на профила, отколкото преди. Взехаме добавят някакви хора. А пък аз преди това пиша на някакви хора дам да работим нещо, никой не ме отразя. И сега взехаме добавят и аз викам, охи брат, значи това работи. Това е, да. Продължаваме. Мине, то винаги най-добре е си искрен. Защото има много тънка граница да си контравършал. Да. For the sake of it, много се вижда. Да, да. И да си искрен в мнение. Защото си не може всеки път да си с някакво крайно мнение. Да. Но има неща, които е добре да си държиш като тон. Примерно, това защитавам, това съм против, тук не знам, защото аз половината неща, които казвам, сега има неща, които са ми личен проблем. Аз съм се сблъсквала в сексизъм на работното място и с разлика в възнаграждението, следователно е мой личен проблем. Нали? Да. Окей, някой ще ми каже, не си достатъчно квалифицирана била и това да е, беше проблем. Беше проблема. Но има и другия момент, в който го кажа, нали, аре, гледайте си работа на всички програмисти, само и само да чакам всички програмисти да ме хейтят отдолу. Няма смисъл. Няма смисъл. Няма смисъл. Да. Така е. Нека да... В крайна сметка всички алгоритъм на всичкия интернет работи така, че ако си искрен и говориш твоята истина, последователно и дългосрочно ще стигнеш до хората, които са окей да я чуят. Така да, или ако танцуваш гол. Също е... Това е другия вариант. Хаква алгоритъм. Да. Турк, морки, някакви такива работи помагат. Дори за LinkedIn съм убеден, че помогнат. Не малко. В днешни времена. Точно така. И това обяснява и до голяма степен всичките селфита, които... В LinkedIn? Да, защо? Което ми е любимо. Добро утро! Защо има толкова много селфита в LinkedIn вече? Ами, защото... Върви. Аз, между другото, аз съм човек, който е много антисошъл медиа по принцип. Интересно. Много мразя Facebook. Интересно. Много мразя Инстаграм. Да. Мразя. И то защото през по-голямата част от времето гледам стори. Нали, не ме разбирай. Качвам, гледам, участвам. В филма съм. Много мразя. Защото седей си мисля, кой го интересува
ти какво си ял днеска? Или ти се почувствал добре, да, сутрин си снимал. Супер! Аз що трябва го виждам? Стой си в живота. Валидация. Ама това ми е идеята. Кой валидация го интересува? И то разбирам за клюката. Ау, тая е бремена. То са ожение, то почна нова работа. Нали? То това е. Да. Но много ме дразни факта, че някой си мисли... Да. Ей, виж каква съм хубава, не искаш, искат 700 човека да го види. Не, никой не иска да го види, никой не го интересува. Ако някой искал, ще ти каже, ей, какво става, Рени, как си, дай да видя. Ако не, не. Валидация, лично усещане. Да, до някаква степен покажете ми, че съм важна, защото не се чувствам много. Или просто се чувствам, днес изглеждам добре, искам да видите и вие, че изглеждам добре. Ма никой не го интересува, това ми е идеята, да. Вие може искате... някой да го интересува. Е, да, ако пак казвам. Защото колко мъже го правят това? Аз съм го правил. Върси с колко жени? Но е, бройката е... Има някаква дискрепанси. Да. В смисъл повече жените разчитат. Защо? Защо? Това. Не знам. Това е еволюционно нещо ли? Сигурно. Зависи кой ще питаш. Като при птичките там, нали? Мъжкият танцува, да я знам. Не, гледах скоро едно филмче. Има, да. Ох, как се кажеш, че ми изкочи от главата? Много известен професор. Насякъде в момента с лекции. Джордан Питърсън. Благодаря ти, да. Ето имам му книгата тук някъде. Може да се намахна. Да, Джордан Питърсън е велик. Но и той е това казал, че статистически жените имат нужда от повече валидация. Да. Което има логика до някаква степен. Да. Нали, защото мъжа, както се казва, насякъде, жената си избира едно и това е. Но... Не знам. Но не знам, много мъдразни мен тези социални неща. Повечето е за клюката и... Чакай, и LinkedIn се прехвърли. Аз си пия кафето, супер свежа съм, знам, че събира лайкове. Да. Което събира лайкове на друго място, братче, защото никой не го интересува колко захар си пиеш кафето. А може би интересува хора. Кой? Може би някой колега от два офиса от, наляво от сградата иска да види там селфито и да после... На мен си ми писали. Чакай, обаче, това всичкото е супер непрофесионално, всъщност. Мислиш ли? Да. За LinkedIn. Да, защо говорим, да. Да, точно това ми идеята за LinkedIn, да. Супер. Ако някой иска те види да те намери, а на мен са ми писали да, много скандални неща в LinkedIn по тази тема. Аз не съм от тия хора, които качват селфите или някаква секси снимка. Аз съм с пол с очила и с сако, приличам на борец на снимката. И не мога разбера защо. Защо някакви хора, извиня, защо някакви хора ще пишат и ще кажат, дай, какво става, кота искаш да намеря в Фейсбук. Не искам, благодаря. А то това ли е схемата? Е, какво да е? Защото Мария Петрова, знаеш колко има в България? Много. Като Христо Георгиев е почти същото. Не мога да намери никой. Ако някой няма резервация, в което иде заведение в България, ако кажеш Мария Петрова, има една маса. Случва ли се това? Да. На рождение ми ден отиваме, тогава имаше Готъм едно време. Да. И казвам, нали, здравейте за рождения ден, Мария Петрова. И тя, жената, само си погледна в тери, казва ми, той има 4, така че какъв ви е номер? Аз бях страхотна. Да. Винаги има, да. Мария е задължително. Не, имах преди дали се е случило да отидеш случайно заведение да кажеш Мария Петрова и да имаш резервация. Аз съм много човек на календара и на статистиката и на това, така че винаги моята резервация е 2 седмици преди въпросното нещо. Така че не. Добре, да приключим с LinkedIn. Между другото, ние тук съм, че само си говорим просто ти, то мина почти. Еми то, повечето това е подкаст, но то това е, да. Дано сме дали стойност до тук. Да приключим с LinkedIn, защото беше важно, защото хората искат да си развият и профилите, но очевидно факт е, който не му пука, се го развива. И е себе си. Който е себе си, да, иска да държи някакъв професионален наратив. Да, също. Професионален наратив. Да, а не селфита, да пишеш на колежките и не знам си да, какво. Да, държи си една тема там. И помагай на хората с нещо там. Поне да, се опитай, поне някаква добавена стойност. Нещо дай там. Да. Не, да. Лекичко. И стига хейти на всички постовете с тъпата и с профилна снимка. Нали? Всичките научихме вече, никой няма работи с теб. А и в момента, в който видя някой в LinkedIn, който си качил снимка с чаша от уиски, не мога да го взема на сериозно долу в коментарите. Ти нямаш право на професионално мнение. Ако си е така някаква снимка от дискотека, има, да. Добре, приключваме. Искам така. Но въпросът е, как ти помага LinkedIn като работата на бизнеса девелопър? Ето, няма. Ти правиш cold calling доста. Меседжинг. Да, cold emailing, да. После cold calling. Зависи какъв ми е. Какъв ти е процесът? Открива ли се нещо, което работи и искаш ли го споделиш с нашата аудитория днес? Интересно е, да. Повечето гледам да са топли контакти. Запознали сме се някъде, видяли сме се някъде, някой ме е препоръчал. Да.
повече смисъл има, ти вече знаеш за мен, аз знам за тебе, аре да се опознаем, нали? Да. Ето биздев, работата е като свалянето, нали? Много такова. Да. И когато пиша на някоя компания, в моя случай с HR професионалисти, не се правя, че не им пиша, за да им селвам, защото те не са идиоти. Да. Тия хора работят същото, те също пишат на хора, също ги игнорират, нали? Правим едно и също. Да. Тоест, влизам и много директно в тона на ако имате нужда, тук съм, няма да сажам. Няма съм от тия хора, дето пише здрасти, аз представлявам, не знам си коя компания, казвам се Мария Петрова. Знам, виждам. Още повече да напишеш здравейте, аз съм Мария Петрова, просто пишеш Мария Петрова отгоре, да. Най-тъпото нещо, което мога да правиш в LinkedIn. Но си пиша директно на хората, т.е. директно за какво им пиша. Имате тия позиции там и там и там, в employee може да е така, може да е иначе. Да. Ако искате, искате. Ако не искате, ще чуем по-нататък. Но няма смисъл да натрапваш селс от 70-те години в Щатите. Да, да, да. Той не знам дали в Щатите върви все още. Не знам. Но мисълта ми е, че аз ще направя само за селс един епизод, силно скоро с друг професионалист, но мисълта ми е, че при първия контакт ти им пускаш вече предложението, което е много конкретно. Няма алабала. Еми, то няма за какво да има алабала. То е ясно за какво е. Няма, затова си говорим да направим една среща в сряда в 3 часа удобно. Не може. Смисъл, с удоволствие ще вкарам, нали, така наречените задължителни фоллъпи, които да имаш следващата стъпка. Това няма нищо лошо в това като тактика. Но не булшитвам здрасти как си, Христо. Аха, да, има и такива. Да. Има всякакви. Да. Здрасти как си. Просто кратко, точно, с хук, с нещо конкретно, което. Не хулка, нещо хук конкретно. Хук е, точно хук е между да. И нещо на финал, което е за follow-up. Ако, да. Да. Винаги има едно ако. Това всяка селс книга ще ти каже, не дай да даваш избор. Според мен повече селс книги са много старели. И ти реално, ако прочетеш две селс книги, си ги прочел всичките. А, така е, да, между другото. Едно и също. Да. Едно и също е навсякъде. И според мен хората не са глупави. Аз знам кога някой ме селва и по-голямата част от хората знаят кога ги селват. Да. И аз сега не мисля, че говоря с олигофрени. Да. Или поне много рядко говоря с олигофрени. Да. И няма смисъл да се правя, че аз и ти нямаме край на цел в този разговор. Идеята е, че аз мога да ти помогна. И ако ти виждаш добавена стойност това за да ти помогна, защото им пое нещо, което ти трябва в случая. Аз не ти продавам химикалки, които ти имаш вече. Да. Или както на интервютата. Да. И ако ти имаш нуждата от мен, аз ще ти помогна. Да. Ако ти нямаш нужда от мене, но, в смисъл, no hard feelings, ще се чуем. Почваш ли с изречение нещо от типа на искаш ли да намериш качествени служители за това? Или нещо това си като реклама за простатата. Искате да спите по-спокойно вечер? Да, почваш ли някакъв пейн, който ти им решаваш? По-скоро е, в смисъл, консидервам факта, че те имат затруднени с определени неща. Да. Което това е assumption някакъв. Ми то абсъншъл ли? Ама те си го имат. Не? Да. То е ясно, че не е много. Още повече, ако видя, че някои са пуснали реклами, билборди и всякакви такива, които колко човек гледат билборди и само тия, които са по пътищата. Да. Да, повече с градски. Имаше едни, където цялата магистрала без билборди за търсена работа. Не знам дали свърши работа. Да. Да, но... Това са много пари похарчени за това нещо. Но ти стреляш тъмното с билборда. Ти с Фейсбук реклама почти... Не стреляш, защото тя е много таргетирана и всичко и пак не знаеш, нали? Дали ще това? Да не говорим за някакъв билборд, ето Чичо ти Асен от Провадия с такова и баги тия. Нали, смисъл тъмното си. Да, не, много е така. Добре. И ти си бил... Да, аз съм била в агенция, за това оказвам. Да. Всичко офлайн ми е много шал. Трудно, има и неща, да се случат офлайн, ама... Добре, и като не ти отговорят хората, после пишеш ли им след 2 седмици? Пишем, да, мога имейл или директно да им звъна. Да. Също, ако съм много нагъл, имам телефон. Да. Че ме здрасти, какво става, игнорираш Добре, ме? Добре, случва ли се някой, дето не ти отговорил, писал съм имейл, накрая си му звънал и да го затвориш този клиент накрая? Да. Нали, не трябва да се отказваме. Смисъл, не трябва да се кажеш, оф, но съм нагъл, този човек не му занимава с мен. Мисля, че селс професионалиста, който ще дойде другата седмица, ще каже поне 6 пъти. Да. Поне 6 пъти мога си пишеш и си такова, прати нещо полезно. Хубаво, той ще игнорира сега, защото ти му пишеш глупости. Здрасти, какво става? Владо, не сме се чували скоро. Глупости. Да. Здрасти, Владо, правихме едно проучване. Ако ти е интересно, това би ти било полезно преди професията, ти го безплатно. Да. По принцип не е. Да. Ма за тебе! Бате, и за още 150 да, човека в нетворк. Има някакви неща, които са си златни правила на селс и на фолоп, а просто тия тактиките да се правим отдалече нелюбезни и неприятни. Няма смисъл. Да. Така и
ако ние не сме спамари и не спамим хората, им даваме наистина нещо смислено, не пречи да ги фоллъпваме. Всъщност, да. Тео от Аутото Баунда беше тук при някакви епизоди. Той беше дал някакъв брутален пример. Мисля, че 13 пъти се свързали с някакъв човек и той накрая ме казал: абе, бях болен, бях много зает, отдавна искам да ви пиша, какво става, дайте да правим нещата. И брати шанс. В смисъл, ти ако се беше отказал на втория път, нямаше да свършите никаква работа. Не? Ами той по принцип 13 пъти го е видял. Да. В смисъл, пак ще се свържи. Просто е бил в някакъв филм. Да, да, да. Но на мен е идеята с селса ми е, ако в момента, в който някой се замисли какво ми трябва, си каже: а, Мария. Да. А не, аз да трябва да пиша на 700 000 човека, барем някой му трябва случайно. Няма смисъл. Да. По-добре е, когато някой има нужда да знае, че аз съм му първата мисъл. Да. Е, оттам идва според мен по-големия към това вършен. Е малко като brand awareness си билдваш все едно. Еми то това е social selling. Нали? Това ми е идеята. Е, тогава вече може си в LinkedIn, в Facebook, защото аз в Facebook съм за ентертеймент в дев групите, защото там е супер скандално и тия хора са ми на нивото на чувство за хумор и просто супер много храна. Да. Много храна тия програмисти. Много смешно. Да. За една HR група, в която си разменят нови закони, това какво е станало, някакви съвети и такива неща. И някоя леля баба там да видя какво прави. Рецепт. Да, между другото. Даже в кое? В Facebook? В Фейсбук, да. Да, да. Защото Инстаграм е нищо. Новини нищо. Може би да хванеш, ако следваш BBC, новини? CNN. Ако да, да, ако конкретно тях да. И си ги да, цъкнал да. Да ти излизат, че много няма ти излязат. Да. Да. Но там самия алгоритъм е много шит, според мен, в Инстаграм. Какви сте наблюденията за Инстаграм алгоритъма? Че... Абе, тъпа работа. Тъпа работа. Тъпа работа. И то тегава. Не е заради друго, защото органично никой няма ти се появи от нищото. Но, но тегаво. Да, защото не знам кой последно е използвал Инстаграм за търсачка. Имаше такива... Една колежка наскоро прави презентация в социалните мрежи и каза, че TikTok повече се пренася като търсачка, абсолютно. Отколкото Инстаграм. Защото да. Кога ще кажеш как да си сменя гумата в Инстаграм? Ама... Не остане. То Инстаграм е ужасен като търсачка. Не знам някой да се опитва да търси нещо. Ти нищо не мога да намериш. Mm. Нищо. Аз скоро се опитвах да намеря един профил, дето преди го сетих човек. Не мога да намериш човек. Mm-mm. Абсурд. Трябва точно да го напишеш нещото, за да ти излезе. Да, което е много шит. TikTok е доста по-бро за търсачка. Не, TikTok е супер. Защото да. Ти дава и бързо. В смисъл бърз солушен на, да. На къс проблем. Да, веднага някакво клипче. Да, не е как да махна бъбрек. Примерно, което ще може да се луша на някакъв проблем. След някакви години това ще стане, да. Да, но за някакви такива къси неща е много по-добре. Защото и Фейсбук, ако продаваш нещо, има схема. Или ако ти трябва превоз, нали, пътуваш ти Русе, Плевен, София и така нататък. Да. Но за какво друго си във Фейсбук? За клюки. Лафа. Да. Да, за клюки. Мохабет, както казват в Пазарджик. Любимото ми е някъде отиде на разходка и да качи цял албум. Е, ама знаеш ли, че албумите май се котират много добре като постове в момента, ама в смисъл такъв, ако са 3-4 снимки пост. Ужасно. 3-4 снимки пост, то го прави, много добре се котират. Това надгража на тезата ми, кой го интересува? Много да. Ме интересува, че се ходи в Борисова градина с семейството и с кучето. След обяд. И той има 17 красиво. Еднакви снимки. Ало, страхотно, аз ги гледам всичките. Да. Не бъде. Много сте хубави. Страхотни сте, отдолу картичките. Прекрасни сте. Да, но Гари ви беше предказал за TikTok. Mm-hmm. Предсказал. Той нищо не е предсказал, просто обясняваш на хората, че работи и скоро алгоритъмът се затормози. Но сега казвам на всички, ако искате да гоните някаква аудитория 40-50+, Facebook Shorts, задължително, нали, в смисъл. Да, има го това. Сега вашата аудитория не е такава, но... няма значение, нали? Предполагам, че за това не ползвате. Не, ние ползваме реално според аудиторията. Сега ние тиктоците сме ги тествали да ги пуснем в Инстаграм, някои работят. Да, стана ли това между другото? Ами, не е този контент, просто не е за там. Да. Според мен Инстаграм е малко по-позиорски, там вече по-стазен по-ръбрантик. Въпреки, че пак не е уникален, защото никой няма те види. Да. Но е по-позиорско, там повече трябва да има стойка, повече какво сме яли, къде сме ходили, нали това? Трябва да се пробва обаче. Не, не трябва да се пробва, аз въобще от всяка видеоконтент. Видеоконтент? Видеоконтент, но върви. Да, да, просто... тук ще излезе някой шорт. Да. Е това за LinkedIn, особено трябва да окача в LinkedIn. Окача. Да, окачиш. Да. Да, я за LinkedIn, между другото се чуди дали да не почне да правя видеа. Мяй, пробвай.
Не ми влиза в аудиторията. Така ли? Мисля, аудиторията ми не ми е само българи. А не само тези хора... Дали знаеш ти пишния българин? Да. Който може да не говори английски, но в момента, в който каже на дума на английски, обръща с акцента. Да. Аз това ме побърза. Аз го дал на балкански. Да, мене това ми идея. Сега ние с тебе си говорим на... български. На български. Изведнъж да кажа the little book of и да почна се правя, нали? Да, че не мога да ти кажа нормално, но да. Много ме дразни това. И да. Ако тръгна да правя видео в LinkedIn, в които говоря, може на български, защото аудиторията ми не е само българи. Тоест хората, които имам в connection, не са само българи. Те са американци, румънци и да. Навсякъде. И как да стане? Не върви, да. Трябва да го правиш на английски само. Или да слагам субтитри. А чак сега, вие сега ще ходите и в Румъния, нали така? Е, сами от седмица. Защото аз го казвам директно, публично, защото видях, че си го поснал в LinkedIn. Да, миналата седмица, буквално понеделник, буквално стартира кампания за Румъния. Да. Ами нищо, сега стартираме, питаме пак след две седмици, ще ти кажа. Добре, по-натам ще направим един епизод за как да развием бизнес в Румъния. Това ще е наистина lessons learned. Да, до година. Но ще е интересно. Мисля, че минахме доста над нещата, които исках за LinkedIn, TikTok и BizDev нещата. Mm-hmm. Не чак толкова в BizDev, но това си е професия, която си има тънкости и така нататък. Но дай да минем, ти ми сподели за някои интересни книги преди малко и така нататък, да поговорим за тази част, за финал, за... Защото ти преди това си била в маркетинг, нали така? Аз винаги съм била в селс. Винаги така. Съм била в селс. Да. Опитах се да мина маркетинг. Да. Отдадох всичко от себе си, завърших курсовете, изкарах сертификатите. Така, така. Отивам на интервю. Даже изкарах за Project Management курс. Яко. В смисъл сертификат на принц. Яко. И отивам, кандидатствам за Account Manager, защото казах, не е никакъв селс, повече писти ми от този селс. Продавала съм софтуер в Дания там, като учих. Продавала съм маркетинг услуги в Дания, докато учих. После продавах Commercial Real Estate, което са офиси в София. И казах, край, не искам повече да чувам за селс. Писнай ми да. Това. Селс едно и също е насякъде. Да. И отивам на интервю и той ми казва, това премисли 4 часа интервюто, защото те са един след друг. Да. Е така както се седим. Да. Влиза един час интервю, излиза. Влиза друг, един час то интервю, излиза. Сцеп, да. Скандално. И накрая влиза CEO-то и казва, здрасти Мария, аз знам, че ти иска да са за акаунт, но имаме много хубава селс позиция. И аз казах, супер. Ама аз не искам да съм селс. И той каза, добре, но какво ще кажеш? Да, ти си селс и всеки клиент, който спечелиш, ти му ставаш акаунт. И аз викам, айде, може. И пак бях селс. Нито един от тия клиенти, които спечелих, не му стана акаунт. Акаунт, нали? Да, и това го работих една година и после емплой. После емплой. Да, но 7 години селс. Як... А в Дания, аз добре съм проучил всичко. В Дания, къде си учила? Какво си учила? Завърших международни продажби и маркетинг 2 години и после иновации и предприемачество. Чакай, че превеждам. Да, нищо бе, кажу на английски. Да, интерпренуършип. В Копенхаген. Не, много скъпо. Ти къде ме фърли в Копенхаген? Еми, в едно село, едно малко село. Моли се, аз съм просто момиче от племен. Хорсен се казва. Малкото градче, той като студентски град. Университетско. Да, 47 000 човека, 7 000 са сигурно студенти само. Като студентски, ама без кръчмите и всички тези. За съжаление, да, без готината част. Да, само ужас. Да. И скъпотия. Да. И после преместих, смених университетите и се преместих в по-голям град. В размерите на Плевен. Да. Горе-долу, там някъде 109-110 000 човека. Яко. И изкарах още 4 години и се прибрах, защото беше много скучно. Яко. Това да си говорихме. Трябва да минеш една депресия в чужбина. Да. Поне прибираш се по-силен. Имам чувство, че само между в България не може да си позволим депресия. Няма време. Няма. Това е скъпо. Това е за богатите държави. Да, ти не можеш си депресиран. Да, не можеш си беден и депресиран. Няма как да стане. В смисъл, има много хора, които си спадат тежки депресии. Въобще не омалважавам проблема. Но е много трудно балканска държава. Да. Дял ти я кажем, аз бях депресиран. Дял ти никога няма да го каже това. Никога няма той да каже, че нещо не му е било добре. Да. Той ще каже, брат, аз свалях дърва 80 000 кубика на ден с магарето, събирах пари и всичко беше наред. Ти какво правиш? Ако ми се жалваш? Нали? На компютър сиш по цял ден и ще нямаш мазоли по ръцете. Да. Горе-долу това е. Да. И то май има истина в това, не знам. Има нещо. В смисъл, съдейки по най-успелите държави в света,
Да. Особено в Европа. Най-богатите държави са с най-висок рейтинг на самоубийство. Да. Това може да е само в такава държава, в която хората могат да си позволят времето ти да си депресиран, защото България, ако си депресиран и не работиш, умираш. Да. Което няма някак. Но интересно да е. Скуката ражда пороци и ражда лоши мисли. Имам. Ако си фокусиран над някакви неща, нямаш време да мислиш тъпоти. Да, наистина така. Има нещо такова. Има много, да. А и тук, не знам, може би всеки по една или друга форма е преминавал през някаква мини-депресия. Да. Или депресивен епизод. Нали, с различни крайности, естествено. Но интересно, че повечето излизаме от това. Да. В смисъл, някакси казваш, еми, нямам изпит, то някакво друго правиш. Да. Освен нагоре, няма накъде. И ти даже се радваш, че малко си ударил дъното, защото викаш, окей, това беше. Айде сега нагоре, пак и ти почваш. И така беше издание. Дъното и после нагоре България. Сега ще му сложа на това музика на Ханс Цимър отдолу и го пускам за мотивейшнъл в Инстаграм. И в ТикТок. Ама искаш ли, окей ли си да разкажеш повече? Защото аз преди малко ти споделих, нали, че аз в Естония бях там пак тъмничко малко. Ударях една бърза депресия, която аз после разбрах, че нещо съм. Че депресия? После аз тотално тогава не знаех. После усетих, че бе нещо, не бях добре. Да. При теб как станаха нещата? В смисъл, завърши университета, работи и усети, че не е твоето място? Аз работих, докато бях в университета. Казах така си, че няма смисъл да губя някакво време, защото така и така в Дания някакво правиш. Да. Чистих туалетни в един хотел. Това е гламърс. Честа на... не е в LinkedIn, да. Но мога да го вкарам. Може да напиши, че си била менеджер нещо. Ме не съм. Да. Да ти кажа, менеджер на туалетните бях в един хотел в Дания. Понеже ти не говориш език, те, не са, нали, те са англоговорящи, да, но не е официален. Да. Следователно, датски е в моята глава, тогава звучеше между френски и немски. Да. Тоест, нищо, не знам къде почва дума, така ли кога свършва изречението. Да. И какво друго правиш? Две години туалетни, две години миненчини и между това, защото аз ми хрена петък, събота, неделя. Да. Седмицата ми беше в работа в стажове, такива маркетинг, една маркетинг компания и една IT компания, която също разработваше приложение тогава. И съчетах нещата само и само да мога да оцелееш там. И то, ето това е пример на ти си в депресия, ама нямаш време. От... Все, не мога да седнеш и да кажеш, ех, депресирах се. Смисъл, да, точно. На тебе ти е кофти такова. Ама, между това, аз не съм човек на чалгата. Така ли? Ти излагаш целия плевен. Стигна някъде. Никога не съм слушал чак. Баща ми беше диджей, който диджей 70-те, 80-те е много специфична музика. Да. Но отивайки в Дания, изпадах в някаква тежка депресия. Често ти казвам. Чалгата те спаси. Ретро-чалгата много ме спаси. Защото ти не може да си депресиран на Анелия и на Гергана. Така е. Ти, не, наистина, опитай се. Аз, ако някой е тъжен, с някакво страшно предизвикателство, се пусни си един чек. И стой тъжен. Стой тъжен. Аз... Същата работа. Аз мога ти кажа, че ми се случва това. Кое да си тъжен, пуснеш Гергана? Кондио. Или кондио. Кондио. Заклявам се. Е, тук няколко епизода имах, колелото стоеше отзаде. Карам се сингл спида яко по булеварда, съм набримчил. И хората си мислят, че сигурно слушам Дрейк. Рамштайн. Нещо агресивно. Аранжимент има на кондио на... един депутат вече. Майко мила, но да, това не, е много яко, че го споделяш, човек. Аз също хейта чалгата доста, но... Това е културата по-скоро. Аз съм закърмен с шибаната чалга, разбира се. Аз... и гръцко аз най-вече. Гръцко много съм закърмен. Аз нямам избор, дискографията е тука. Културно виждам, че пречи. Пречи. Много пречи. Но... много сме зле. Младите, които го взимат буквално. Селени. Да. Това пречи. Точно така. Да. Има такива. Да, да. Обаче, ако е като вече за изпростяването... ста. То всичко е граници. Да. Да. Но не, когато го вземеш прекалено сериозно, ти ми изневери, аз съм най-голямата, замени Ролекс за Касио и така нататък. Вече много почваме прекаляваме там. Да, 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 да. И се филмираш малко. Да. Обаче, като го слушаш, защото си супер депресиран, си такъв, фак, искам днеска да умра, обаче си татара, татара. Да, тя музиката, то инструментала, той, да, той празнува. Много, да. И ти си такъв. Да. И то не може да си тъжен и си тропаш. Аз, скандинавците заради това са депресирани. Според. Съгласен съм, те са дървета. Не, наистина, да. Да. Там няма нищо не се случва.
Да. Латино музиката затова толкова навлезе в момента. Факт, но те испанците затова са толкова щастливи. Точно, точно. Те са постоянно някакви над нещата, въобще не ги интересува. Страхотно. Да, страхотно. Той не е само испанците, и тук така по-чалга обществата, ще го кажа. Да. Също са много шли хора и не боледуват. Няма. Той е измислил как да си купи Мерцедес. Да. И да се такова и всичко е точно. Е, били сме колеги в Дания си. Къв COVID, да. Но да. И това мен, но аз не съм била в повече от една депресия. Такави, които са дълбоки, смисъл. Да, не искаш да ставаш, не искаш да ходиш, не искаш да ядеш. Това е сериозно, нека да се относиш. Не, сериозно е, да. За това оказвам. И всеки път, понеже аз съм лежала такова на земята и седиш и гледаш това, и си факт, не искам да ходя никъде. Нищо няма, седа тук и нищо няма правя. Обаче, следващия момент викаш, гладна съм. Не, трябва ям. Ако искам Угладняваш, да ям... Угладняваш, да, защото... А, имаш пред... Да, трябва да работиш. Трябва да работиш. И ставаш, мразиш се по пътя на там. Обаче има нещо силно в това да се напънеш и да се изнасилиш, да направиш определено действие. Примерно, не ти се става сутрин в 6 часа за фитнес. Ма ако станеш, после усещането на прибиране от фитнес, аз съм много голяма, как станеш, да. 6 часа събрал. И така за всичко. Празнуваш себе си. Всеки път. Да. Всяко нещо. Да. Мързите, стани го направи просто. Дори това с фитнес, дори да не за 6, а да кажем да отидеш след работа. То пак е тегаво. Да, ужасно. Когато и да е ужасно. Да, ужасно. Никой да е това. Обаче след това си... Най-големия. И ти така, този майндсет ти помогна тия датски депресии да ги превъзмогнеш, така да си. А научи ли езика после? Оф, мале, като майка ми. Не, просто не. Как правиш сейлс? Не, до някъде. Трябваше ли ти да правиш? Не, аз понеже мисля да емигрирам. Дания не е твоята държава. Чуда се моля да правя сейлс без да знам езиците. В Англия си супер, да. Не в Англия, в някакви... Не, сериозно, в смисъл такъв. Зависи от пазара. Скандинавските и продукта, който ти продаваш, трябваше ли ти да... Не. Понеже аз реално се свързах с университети в единия случай, а другия случай с по-малки международни компании. Международни компании разбира чуждестранни собственици, чуждестранни собственици английски. Разбира повече араби и английски. Араби, да. Специфично това беше, не знам защо, араби. Интересно. Много разговори с араби. Интересно, да. Едни му вика така. Други, друго. Но не е трудно. Трябва да знаеш език. Аз датски го научих криво-ляво, колкото да знам да не ме бият някъде и да не ме напсуват. И примерно като сервитьорка вече почнаха да си поръчват на датски. Аз почнах да отговарям на датски. Викаме, аз съм много голяма. Аз датски го владея, ама като се напия много говорих. После, не. А ти си била и сервитьорка в Дания? Да, последните смисъл. Буквално последните, примерно 7-8 месеца, защото аз мих чини, да. Оправях там, отсервирах бъстбой. Да. Там каквото е, джендър. Да. Но широк, не знам какво Ренър, е. Да. Но накрая да. Този каза, тук имаме една сватба, аре да си сервитьорка, защото няма никой. Аз да. Към, ай да съм сервитьорка. Не, че плащаха повече, просто... Не, за българите няма високи заплати, ако си на такава работа. Този никой няма. Да. Така че, в България като сервитьор ще да изкарвам повече. Така ли? А добре, след като мина после на селс и така нататък, и какво реши, че Дания не е твоето място ли? Защото ти се развива в крайна сметка. Съвсем искрено, нали, не че този разговор не е бил целия, но реших, че ако човек успее в България, мога успее навсякъде. Да. Това е като ако се научиш да караш ладата на дядо си, мога караш и кораб после. Да. В смисъл всичко мога караш. Да. И се замислих, че понеже в България имаш някакви трудности. И примерно аз нямам тежестта на семейството, което е в София и тук ще се прибера да живея при мама. Нали? Това го няма. Трябва да съм на квартира, щеш не щеш. И малко по-трудно, малко по-трябва да имаш човек. Аз не съм познавала в София, не съм живяла в София преди да се прибера реално Дания. И си казах, е са, ако ми се получи. Да. Насякъде можеш. Защото ти там е уредено. Там е уредено, да. Не трябва да спеш. Сега трябва да си плащаш данъците. Ти си ти. Това е в България. Какво е? Успех с данъците. Успех с данъците. Първо да стигнем до там. Първо данъците. Плати си първо данъците и после да видим другото. И затова смятам, че всеки, когато избира къде иска да живее, или с какво иска да се занимава, или с кого иска да живее даже, трябва да си представи какъв живот ти иска. Ти какво искаш от ежедневието си? Искаш да си пиеш кафето, примерно Starbucks, защото в България можеш всеки ден да пиеш кафе от Starbucks и всеки ден да ходиш на вечеря. Защото в момента е даже по-евтино да отидеш, отколкото си готвиш. И ако искаш това, стой си. Ако искаш джангър от време на време,
И после на черно. Да. Нали, от класика. Да. И после чава пак. Да. Стой си в България. Ако искаш супер спокоен живот, никой ден те закача, пълна тишина, да няма кой да напсува по улицата, защото на мен това в един момент почне ми липсва. Да, няма кой да ми каже на майка ти, баща ти там. Да. Да. Пускай го това мигач. Примерно. Да. Тогава скандинавските държави са за теб. Да. Това е моята реклама. И ако не те е страх от този дъжда, който не е дъжд, ми само седно някой те плюе, колкото не искаш да излезеш навън. Да, да, да. Дания също е твоята държава. Да, ако харесаш и вятър и си, ти просто си за там. Да. И преоценени неща. Преоценени. Тежко. Винтич. Ако пушиш, не си за Дания. Да. Също. Да. И ако пиеш. Да. Много не си за там. Да, да, да. Аз бях там веднъж. На рождения си ден, много тъп. Копенхаген? Да. А в християни ли си ходя там? Не знам какво е това. Квартала ли? Да. А, там с тревата. Ходих там, да. Ходих, ама аз бях спрял да пуша вече. Да. И не ме е с кефи, но в някакви в центъра някакви места. Не, много уредена държава, държава, която не трябва да се чуиш и всякакво. Винаги ще разбереш какво. Няма как да не разбереш какво. Да. Обаче трябва да си чист с скат. Скат са данъчните там. Това е. Ако се оправиш с данъчните, живота ти е песен в Дания, си е окей. Okay. И да, как ще е. Защото и в Норвегия, преди имахме къща в Норвегия, защото майка ми има... Съпруга на майка ми е живяла 35 години в Норвегия и ние ходихме много често там. Да. Аз затова избрах Дания. Да. В интересни. Защото Дания е безплатно, Норвегия е близо. Да, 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 да. То е безплатно. Не само от образованието. Да, да. Да. Но същата работа, супер спокойна държава, всичко е мега под конец, изчистено, спокойно. Обаче, докато смисъл, според мен, това дали си успял в една в чужбина, както се казва, чужбината, ако си успял, е когато не се прибираш за болекар в България. Защото е това единствено нещо, което никъде никой не го прави, всички се прибират за това. И никой не го казва това нещо. Това... Но е факт. Ще имам факт. О, мадрец, трябва си вада билета до България, защото тук ще дърят. Това е точно така. Аз ще кача този отказ на всички социални мрежи. Това е... Ако ти си успял, ако не се прибира за заболекар, човек. Да, да. Страхотно, страхотно, страхотно. А пък ние тук... Аз трябва ходя скоро да заболека. Точно ме оцели. Да, и там... Ама не ми пречи на съня за сега. Да. Дай му малко време, къстане поопит някакво възпаление. Понякога като ям. Сам. Е, ти си накари. Сме баба ми заболека, за това го казвам. Да. Но да. О, Боже Господи. Този подкаст... Поне има един подкаст, Автентичност се казва. Там говорят за по-тежки теми, по-сериозни са хората. Травми, психология и някакви такива неща. Даже и за... констелации говорят. Но това е тук автентичният подкаст. Разбирате ли? Абонирайте се, споделете епизода, Patreon. Аз забравям да ви казвам тия неща по време на подкаста. Казвай ги, да. В началото, в края... А то Patreon, читам какво имам правиш? 5 човека, ми дават по 3 долара. Съм се абонираш всеки месец, някой ти помага. Помагат ми. Така ли? Да, да. На субскрипшън. Не ли? Да, да, да. Обаче аз нищо не им дам замяна. Това е много ключово. По принцип, явно всеки ме пита и аз какво ще получа. Аз викам... Брат, какво получи? 3 долара, 3 евро и 50, а е безвъзмезно, нали такова. Кефиш се на контента, който е по принцип безплатен. И вече, като посъберем малко още хора да имат желание, ще пуснем и такива, нали, лайф, тениски. Нещо с гостите. Не, тениски не, знаеш какво ще продавам, сигурно. А няма да казвам после. Така се реклама този тизър. Такова. Дневник, може би, ще правя. Това да. Напоследък на шумя. На шумя, да, даже тук е една от предните гости, тя сега ще пуска фриленс планер. Ти да виж. Една треньорка, която аз следвам, може би от малкото хора, които следвам българки. Да. Една треньорка в Next Level, тя сега пусна някакъв планер за тренировки. Фитнеса? Да. Еми, много яко, да. Не, явно върви нещо. Ако си от тия хора, които пишат по тетрадки, да. Аз съм на телефон. Ами да ти кажа... Да ти кажа, миличка. Ужас. Кой че се чува? Да. Пиша в тетрадки и то си купувам скетчбук за рисуване. А, окей, ти си от тия хора. Свобода искам. Не мога, аз тия редове откачам. Имам две различни и в ноут си ако пиша също. Но просто ползвам и двете, не мога. Аз всичко, което изисква записване, значи трябва да ми влезе в календара и тогава ми влезе в календар. Да. Иначе ако го запиша... Това е плюса на диджитала. Да.
И плюс на хартията е това усещане и спокойствие и свързаността. Пиши кратка реклама на Remarkable. Те само 400 долара. Ами... Таблет, че да си... Таблет... А, то ми е излизала рекламката на да, това. Да, като Kindle. Ами айде някой само, да че ми пишеш, купи едно. Ами айде Patreon, къде си? Ама пак няма хартия. Не, не, го прехвърля всичко диджитал. Мисля ми, каквото напишеш, ще да. Го прехвърля в телефона. Да, ще го пробвам това един ден. Малко като замогнем подкаста и ще почна инфлуенсъм да, такива штурати. Да, и като почнеш да пускаш реклами. Между това, ако... Става някакво штурогур. Ако почнеш да правиш реклами повече... Да, така... Ми спираш, прямо кажеш, и този епизод е с помощта на печки. Равец, прямо, не знам има ли такива. Правец, не правец. Раховец има. Ами не бе, аз, че, да, аз съм окей да направя някои реклами. То ще, в момента това, което предлагам като пакет е в анонса и в аутрото. Да. И по средата. Има хора, с които преговарям, ще видим дали стане. Ако стане, стане. Ако палиш тук един айкос. Си правя контента. Майко, ти е направо на момент напряга това с айкоса, човек. Ти, не знам. И мен ме дразни как мириши айкоза. Аз не пуша от много години. В смисъл, пуших 8-9 години, особено докато бях четачка, само може да си представиш как се да има цигари отзад. Е, за един хотел да дадеш едно кафе. Това е част кафе. От работната характеристика. На... Факт, с румънците там се дяха да. И трепериш. И се прибира в България с прах цигарите, така че не мога ти кажа. Мен всичко а хората къде от тук почват да пушат, бе? Ти там на скъпото. Аз на скъпото пуших много, да, и то такива с капсули. Най-гадното. Да ти пукаш ментата. Пукаш ментата. Не е ужасно. Въобще пушенето това. Пушенето от тия неща, които на 100% знаеш, че е вредно. И пак го правиш. А, но хора... Ма тук... Аз имам теория. Защото аз понякога го пуша също. Тия зрителите тук не знаят. Сега никой сега се махна от Patreon всички. И то social такова и като пинеш нещо. И преди беше много по-рядко, отколкото последната година, ама сега пак стана рядко. Се радвам и с тенденция да се примахнем. Но идеята е, че виждам, че хората, които си пушат активно, първо те пушат айкос, си разказват един наратив, че то въобще не вреди. Mm-hmm. Което батко, не знам какъв човек трябва да си да го мислиш това, наистина. Не на доказателството. Да, не на доказателство. Да. И второ, скоро гледах интервю Ивайло Пенчев пред Forbes. Mm-hmm. Разказва как катастрофирал с самолета. И каза, че осъзнал, че е смъртен. И аз съм такъв... Това ли си трябваше? Да. И аз осъзнавам, че докато правим някакви такива неща, каквито и да са, които наистина вредят на здравето, наратива е, първо ти дълбоко в себе си не осъзнаваш, че ти вреди това нещо наистина, от една страна, и от друга е, то така или иначе, нали... Какво умираш? Да. Ама бърза ли за някъде? Да. Какво става? И аз познавам дядо. А, това ми е любимо. Съседа на 85. Пуши от 3 годишен. Нищо му няма. Не, не. Това е пораженческо мислене, което не приемам живота си. Чест си хам. Това е пораженческо мислене. Аз разбирам, че хората не искат да си мислят, че са смъртни. Никой не иска да си мисли, че ще умре всеки ден. Да, ама най-малкото, е като се спънеш, ти взема къла малко. Да. Освести се, че не е толкова добре. Аз затова между другото харесвам България. Тук ако нещо стане, някой ще набие два шамара, ще се усетиш. Чужбина не е така. Мисля, там никой няма да плесне. Ще предложат помощ. Да, а тук някой ще какво правиш, бе? Усещаш се малко, даш ти мигач и следващия път какво ще правиш? Ще дадеш мигач. Има то, го... Това са грешата на пътя, нали? Да, друго, ама да, има го това като... О, като проблем. Това подкаст на втората половина баш си стана за пиене на ракия. Това ти липсва между тук. По една ракия да си пиеш една салатка. Не, не, не. Придържаме се към вода. И кафе. Което ти отказваме. Да, благодаря се. Но да. И чай различни видове. Но, нека да върнем към твоето професионално развитие. Разбрахме за решението ти да прекъснеш развитието си в Дания, което е мечта на много хора и нали да го продължиш в България. Като дойде ме пита коя книга най-много ти е въздействала от тия тука. Което беше много добър въпрос. И доста труден за мен. Защото аз имах повече книги от тия. Аз и други съм чел. Подари ги, фърли ги. Аз и не помня. Не съм ги фърлил. Подари ги много книги. Запазих се само такива важни. И ти ми каза, имам три книги, които са ми променили живота. Което това е едно такова подкастърско.
И много американско, малко и много селско. Доста казал. Е филмарско. Да, да. Аз имам видео в YouTube, две книги, които ми промениха живота май. Питах кликбейта, нищо не стана. Служи на гола мацка там до книгите веднага. Ще трябва нещата. Мисли ги малко. Направим. Да, много тъпо. Кажи, примерно променихме живота и вече, да. Кои са тия три книги и защо? Така, значи. Като казвам, промениха живота, нямам предвид професионално. Не съм станала по-добра в работата си. Това е, това със сигурност. Грам. Да, не. Питай кой е. И всичките маркетинг книги, между другото, те по-скоро ми помагат за идеи за нещо, нищо друго. Но тези, които ми промениха, Why We Sleep. Ако искаш, после ще ти кажа авторите, сега да не се излагам с имена. Да, Why We Sleep. Why We Sleep е супер книга. И според Why мен... или while? Why. Why. Защо спим? Защо спим? Има го и на български. Да. Аз просто ги слушам в... Ти ги слушаш книгите. Да, защото аз съм човек, който много ходи. Едно от нещата, които си имам за цел е по 10 км на ден, аз си ходя. Някъде ходя. Къде ходя? Ще прибера пеша. Чакай 10 км на ден. Да. Ще не прибера... 10 000 крачки, 10 км. Точно така. Ево. Е, защото 10 км и 10 000 крачки са две различни неща. Да, 10 000 крачки са 4, нещо такова 5. Еми, зависи каква ти е крачка. Сега съм с къси крака, но как ти да. Да. И аз за това знам, че е малко. Но докато ходя, защото тия 10 км ходене бая време. И вместо да слушам, нали, освен ако не съм пак казвам депресито нещо, ако не слушам кючеци, да, когато не слушаш кючеци, слушаш книги. Слушам книги, да. И да. Е много по-продуктивно и много хора ще кажат как слушаш, ти не можеш да се фокусираш. Аз не знам, понеже аз съм от тия хора, които слушайки разбират много повече, отколкото гледайки. Така. И не съм човек, който си купува учебници даже, защото не съм от тия хора, които учат на учебник. Ми съм от тия хора, които слушат учителка, какво говори, примерно. Интересно, интересно. И да, и си слушам всичките книги. Защо спим? Е супер и ме отказа от излизането. Честно. Не ми се излиза, не искам да се разрушавам съня. Оставете ме намираш и легна в 9 часа, защото трябва да ставам 6. Аз ще взема тази книга. Внимавай, мога останеш без приятели. Няма проблем. Аз нямам. И 10%, човекът е само 10% човек, мисля, че е на български. 10% human е другата книгата, книга. Да, която говори за микробиома в червата, как тя влияе на имунната система, всъщност как е имунната система и как реално само 10% от твоите клетки са, т.е. в тялото ти са твои. Всичко останало са бактерии и паразити и така нататък, което само дисклеймър не е вярно, около 1,8% е, да. Смисъл 1,8% не е 10, но все пак има някаква разлика. Но мен това ме отказва от алкохола. Пример. Яко. И то ся. Ние, аз бях на 9 сватби миналото лято. Така че не кам, че не съм пила. 9 сватби. Но пия много, много умерено и винаги после гледам как да, какво да ям, кисло мляко, кисли краставички, нещо да си възстановя бактериите пехато там, да, където бях, че, защото ми е жал. Всеки път, като пия алкохол и се представям как някакви колонии с организми да, излизат от организма. По химия в училище показва ли ви госпожата? Там един белтък и като му се пише около какво става? Не, вие сте били в някакво училище. В ПМГ бях аз. Аз бях в гимназия по туризъм. Не, не, сори. Познай дали сме имали. Доста далеч стигна. Майко, майко. Това е още една песна Нил деграс Тайсън. Последната от миналата година. В момента не мога сети как се казваше. Защото миналата година имах цел да прочета 100 книги. Не успях. Да, колко стигна? До 68. Това ми е почти целия живот. На книги. Но аз пак казвам, не съм от тия хора, които сядат и четат, защото ти да седнеш да четеш изисква чакай, физическо време. Чакай, в тия 68 слушане е добрим ли? В тия 68 книги? Не, не, да, това ми е идеята. Примерно аз съм слушала си. Да, прочела съм физически 4 от тях. Аз какво правя? Слушам си книгите и купувам хардкопито. Защото имам чувство, че не подкрепям да. И ми става някакво неудобно и всичките книги си ги купувам после на хардкопи. О-о-о. Неловко ми е, не знам що. И третата е на Нил деграс Тайсън. Да. Това звучи като някакъв бейсболен шампион. Такъв. Не, Нил деграс Тайсън е астрофизик. Въобще не. Но ниска много култура. Расистко от твоя страна, пак е чернокож. Да. И... но той обяснява за по-скоро... О, знаеш, кой е книга много хубава? Етос. Да, точно така. Той е много известен. Да, бе, виждали сме. Също Сапиенс е много хубава книга. На... Ювал... На... Ювал. Нещо си не, трудно. Не, Ювал ли? Май измисля Ювал. Нещо да, трудно да, да, е. Да. Прочете ли? Тя е много дебела. Аз... Слушай, много, много бързо мина. Сапиенс, 21st Century Human и трета книга е Homo Deus. А, и трите тя книги, не е ли пак на то? Всичките са да. Него.
И трите книги те карат да не се филмираш. Това е много добро. Много е хубаво. Защото ти разказва цялата еволюция на хората. Реално защо всички сме в определена социална обстановка. Това, което си говорихме, защо хората пушат, защо хората пият. Да. Примерно някакъв... като влезеш в някаква бизнес среща, кой как се държи, което е доста примитивно в повечето случаи, като се загледаш не си на тия хора, как седат в самата среща. Даже мимиките, които правят в момента, са доста примитивно, но защо и как хората еволюират въобще като цяло. И това е много интересно. И разказва за откъде хората са тръгнали, къде са хората в момента и после Homo Deus е какво е бъдещето на човечеството. Много интересно. И малко ти дава перспектива и после като слушаш... идвам с Ферарито, за да ти кажа чао и така нататък с чалката. Много трудно ще се филмираш там, защото си викаш, фак, това е... няма нищо общо с мене, всички ще умрем, планетата е нещо малко, да. И някакси те отдалечава и ежедневните проблеми изчезват. Да. А мислиш ли, че пък мога да отиш в другата крайност, където постоянно си, нали, в екзистенциалната такова, как да кажа, не дупка, ами постоянно си кажеш, то нищо няма значение вече, брат. Нихилизъм. Може би да. Да, можеш да, като нищо. Да. Но според мен някакъв стоицизъм по-скоро ти е за едно крайната цел. Ти, аз не съм важен, т.е. аз не съм по-важен от теб. Точно така. Това е. Не, аз не съм важен, аз не съм по-важен от теб, от никой, от нищо. Това е според мен някаква хубава философска позиция. За теб това ли е стоицизма? Не, не само. Аз гледам да съм... Стоицизма има слабости като философия. Има слабости, да. Но по-скоро има едни неща, които имат смисъл и неща, които нямат смисъл. Особено в момента в обществото си. Аз не всяко нещо, което правя в живота си, очевидно някакъв мой пост в LinkedIn не помага по никакъв начин на света. Най-вероятно. Може би не знам. Не съм, няма се искрена. Но факта, че примерно едно като учението на стоицизма е да не реагираш емоционално, защото емоцията е действие. Реално аз трябва да стане емоционално и да реагирам на нещо прекалено да. Остро. Това си го спестявам в ежедневието изцяло. Без емоции. Не, без емоция, по-скоро няма да е първо сигнал на емоция. Сега я ще напсувам някой. Разбира се. Е, сега преди малко пресичах, не спрях на пешеходната пътека. Да. И то на зелено. Е, но, да, сега изкара, нали, майка му. Това обаче не остава в мен. Смисъл, оставаш го. Да. Да, трудно е обаче това. Но... трудно, но ако изходиш от това, ти не си важен. Спираш да приемаш нещата лично. Хората се дразнят, защото приемат всичко лично. Защо хейтят в LinkedIn? Защото приемат лично пост. Така е. Той не е за вас. Да. Не знам кой си, не знам какъв си. Да. Не е за тебе това. Обаче те са го приели лично. Може, да. Нещо са свързали някъде. Ние си мислим, че сме много важни и всичко се върти около нас. За всичко. Да. Да. И затова си мислиш, че той не ме харесва. Той не знае кой си. Да. Успокой се. И е това много често си мисля. И затова и в работата ми, защото sales... имал съм един шеф, който каза, селса не е женска професия. Така ли? Защото жените не са свикнали на rejection. А. И не могат, неприятно ви да ви режат, защото мъжете са numbers game. Много интересно. Дали? Или сексистко, зависи от къде огледаш. Не, не, интересно сексистко. Интересно сексистко, да. Но като разбереш, не е лично. Тоест някой ти каже, не, Мария, няма нужда от employ. Окей. В момента наистина нямат нужда от employ. Какво да, общо има това смен? Да, няма смисъл, кого занимава. Да, какво има общо с мен това да каже? Тя ме отряза и после каза, че няма. Нали, това е абсурд. А, не, не, не. Но мислиш ли, защото... сега, да не говорим тук да се редпилваме и някакви щурати, ама да кажем, че има истина в това, че мъжете... то просто така работи. Мъжете апрочват и ги реджектват, нали? Трябва да... докато не е от цели нещо. Да, примерно. Пример. Ма вече и при жените е така, може би, не знам. Не знам, зависи. Какво мислиш ти чисто от към селс и това защо е сексистко и защо не? Ми аз мисля, че това не е вярно вече. Да. Особено в... вече. Не знам кое е било вярно. Единствените хора, които са мнявали в жените, са мъже. Смисъл. Това е добро, да. Защото наистина е така. Коя жена си казва, аз я няма да мога да продавам, защото съм жена. Това никой никога не си го е казал. Да. Някой ти го е вкарал в главата. Че въобще да ти мисли като, да ти мина като мисъл, първо. И второ, някой ти казва, ти си момиче, това не е за тебе. Да. Бе, какво означава, аз момиче, не е за мен? В смисъл? Да, точно това е. Аз мисля, да. Така че според мен вече това го няма, специално в бизнес средата. Вече за свалки и така нататък, една друга тема, в която няма влизам. Да, това за TikTok. Аз мисля, че жените дори може да са много по-добри в селс от мъжете. Заради емпатията? Да. Емпатията, не са агресивни, което пак
е, нали, и пак може да се отнесе като емпатия, липса на агресия. И все пак, ако продаваш на мъже и си жена, факт е, че може да го поумаеш малко по-лесно. Така, не знам, аз съм много против тия. Но, честно казано, но може да. Може. Ако ти се стига там, да. Аз много не обичам да съм длъжна на някой за каквото иде. Да. И ако някой остане с впечатлението, че това не е бизнес транзакция. Не, чакай. Почвам да съм такова, факт, но. Не говоря за това. Не говоря, защото това не е добра тактика. Да. Виждал съм sales person-ни жени, които го ползват. Някак си... Абе, то по-скоро не, че жената може да го ползва като стратегия, защото е красива жена и да продаде. По-скоро отсреща е някакъв бълък, който се зарадва малко на малко внимание там и да купи нещо. Пак тъжно. Пак тъжно, да. Да, това пак, е много тъжно. Пак тъжно. Но иначе, нали, може би, не говорим за такъв начин, защото това не е професионално, не е продажба, е ефтино и пошло за мен. Mm-hmm. И манипулативно много. Но заради емпатията много по-добри може да бъдат. Според мен, мъж или жена. Да. Няма значение какво е. И трябва да имат еднаква възможност да са в професията, която искат да са. Да. Стига да не се състезават и не срещу друг, защото тук не искам да говоря за равенство и как на олимпийските игри мъже и жени примерно се състезават. Така, това е друго. Радвам се. Но сега има физически разлики, които са неоспорими. Да. Но чисто на ментално ниво всички могат да са равни. Въпросът е, че и мъжете могат да имат емпатията. И мъжете очевидно имат емпатия, нали? Не сте расли на улицата, всички сме израснали заедно. Просто в и двата случая, според мен, е колко ще прочетеш човек, колко аз ще вляза в тона. Примерно, ние с теб може да се правим от куртуазия, да сме супер любезни, здравейте господин Христов и така нататък. Да. Но ако видя отдалече, че ти си от моите по някакъв начин, защо не ти вляза директно в тона? Да. Вместо питам, ти да си говорим на ти? Да. И няма смисъл. Да. Та е това правенето. Да. И да можеш във всяка една ситуация да усетиш човек срещу теб. Примерно, ако е някой по-агресивен, той ти трябва да си по-агресивен. Ти не може си някакъв супер мек, ами да, няма проблем тук, ако искате. Нали, не може да влезеш в тон. В момента, когато пита колко процента, трябва да изтрееш 12. Да. В смисъл, няма какво го мислиш. Това е селс. Ако увъртеш, си чао. Да, защото мене колко мъже са ме селвали, аз седа и се държа. Side note. Част от моя онбординг на екип. Тоест, когато има нов човек в екипа и аз трябва да го обучавам. Да. Винаги казвам, направи си няколко селс срещи с някакви хора. Случайно. Те да ти селват тебе обаче. Дай да ги чуем и да разделим как е минал разговора, как се е представил този селс човек. И после ще видим ти къде седиш като селс човек. Защото ти като видиш някой на теб как ти продава и ти се фаша за главата, викаш, лето, кафе е бълък, не знае за какво говори, не си знае продукта, не е проучил компанията, не знае какво да ме пита, аз трябваше да вода разговора, бах ти бълък. Да. И си кажеш, фак, аз никога не аз съм това. И това за джуниор хора, при мен, поне много работи. Защото той като види някои лоши примера и един добър, после, виж ти тук, тя се беше подготвила, тук знаеше. И това според мен е много хубава стратегия. И по-голямата част от лошите селсове, които съм виждала, са мъже. Така е. Може би. Не знам. Не знам дали защото бяха повече. Възможно. Може, защото са повече и в крайна сметка цетката има и помия, има и... Да, но бяха ужасни. Да. Един въпрос ми задавах. Да. Как ще продаваш без да питаш? Ама то, защото е наперен. Мачо. Да. Защото е чел 5, 5 AM Club и е казал, аз съм Хъслър. Какво беше там? То... Гран Кардон. Отидохме различни посоки. Не, защото това вайб на Андрю Тейт и цялото мъжкарство и такова. Що става модерно това в момента? Аз не мога да разбера. Андрю Тейт? Да не говорим за това. Да, не според мен много мъже са като казват това, което аз ще кажа. Защото Андрю Тейт казва неща така, както са. Да, може да го кажат. Да, така че може това да. Така, както може би им се иска да са, но ако са така, няма яко за никой. За тях ще е супер. Супер от позицията на някой... Шовинист. Да, и някой бей преди 500 години. Да, е, горе-долу, да, там. В смисъл, да е малко еволюция, брат. Нещо маничко. Да. За 500 години еволюция, йок, успех. Последен въпрос да те питам, понеже подкаста отива към своя край. Така. Тук има един въпрос, никой гост не е подготвен за него.
Пам-пам. Защото аз питам всеки път този въпрос от последните 5 епизода, но никой не гледа до край и не знае, че го питам всеки път. Фак. И то е... Хъспас, добре. Да. Въпреки, че още много прости мога да си говорим, какво за теб значи креативен живот? Тъй като този подкаст се казва креативен живот. Make sense. Да. Много мръсен въпрос. Един гост ми, гост ми го предложи. За мен креативен живот е свобода. Както каза и ти. Да. Честно. Свобода на работа, свобода в личния живот, свобода навсякъде. Да. Просто свобода да правиш, т.е. имаш някаква идея и да кажеш, бе, ще го направя. Да. Ей, това е. Ей, това е. Всичко, да. И ако може да нямаш тоя... Смисъл, да не чакаш да стигнеш до мисълта, ма как да го направя, ма що да го направя, ма кога да го направя. Straight forward. Да. Дойде, а, правим го добре. Да нямаш време да го премислиш, да се откаеш. Да. И, примерно, мен на работа, това в момента е креативен работен живот. Защото да. Имам свободата да екзекютирам идеи, които... Има ли така дума, не знам. Да изпълнявам идеи, и аз ги ползвам тази да. Български. Да, не съм намерил. Да, но как ти да използвам идеите, които имам на практика. И т.е. аз, примерно, креативно съм решила, че TikTok ще работи за биздев. Да. Работи ли? Работи. Креативен живот. Да. Супер. Drop the mic. Ако искаш, свали го и го пусни. Това беше много добро. Благодаря ти пак, че дойде. Добре, и че поговорихме. Беше супер приятно. Минахме през доста теми. Надявам се да са били полезни за хората, които ни слушат. Ако не, имаме в LinkedIn и телефона, ще се чуем, ще обсъдим, ще скараме. Да, някой, който иска да му бъде продадено нещо, да те потърси. Някой, който иска да тества employ като човек, който се търси работа, да го пробва. Аз при малко си го инсталирах, ама ти подрани няма време да го разцъкам. Преди пак съм го инсталирал, ако пък някоя компания иска да го действа, да се свържа с теб, предполагам, че са го направили. Да, поустрявам и безплатно. И всички останали, които последните минути са решили да слушат коментарчета в YouTube, много вървят. В Apple Podcast, ако някой слуша или не слуша, доти в Apple Podcast, ревю да ми напише, звездички в Spotify. Искам този подкаст да стигне до други смислени хора. Изпратете го. Изпратете го на вашите приятели, много важно. И имам бюлетин. Тъкмо видях, че над 70 човека вече станали в бюлетина, който изпращам. Така че много благодаря. Напредете ги тия неща, хора. Ако ви пука поне малко за мен. Според мен трябва да направиш, ако не пратиш този подкаст на 15 човека, котката ти ще бъде блъсната от трамвай. Нещо е такова. И да, като едно време сега, как ще го пробвам. Чест кам, ще го напиша отдолу на коментар. Ако на 5 човека, гледай какво става. Това ще е първият коментар, който ще направя от фалшив профил или от моя си. Най-добре, ще го напиша да. Добре, мерси много пак, Мария. Не, не съм беше абсолютно удоволствие. Но усетих кога ми на времето, ще ми се карат на работа и сега гледай какво става.